бойни изкуства Петро Макс две поредни години е отбор на годината за Плевен, един от водещите карате клубове в страната. Признат е за институция за постигане на хармония между тялото и душата и за изграждане на психическа и физическа дисциплина. Петро Макс и Плевен бяха домакини на националното първенство по карате за старша възраст, девойки и младежи. Участваха 25 отбора с 118 участника. Първенството е съвместна продукция на организаторите Българска национална федерация карате и домакините Клуб бойни изкуства Петро Макс. Официално обращение към състезателите и публиката направи вице-президента на федерацията Русалин Русалинов, а официалното откриване беше от кмета на Плевен, професор доктор Стой. Уважаеми господин Русалинов, уважаеми гости, скъпи деца, драги зрители, аз изключително доволен и се гордея с клуба по карате, който Плевен град има. Това е благодарение на господин Русалинов, който всички знаем е световен шампион и който изведе клуб Петро Макс до много високи стъпала на почетните стълбички, не само на републикански, но и на европейски и световни първенства. Клуба по карате е един от най-силните клубове на Плевен, с които той се гордее. Официални гости на първенството, освен кмета, бяха заместник областния управител, архитект Балтаков, Красимир Трифонов, председател на Комисията по образование, спорт и младежки дейности към община Плевен, Юрий Георгиев, регионален експерт на Спортното министерство за Плевенска и Ловешка област и Владислав Николов, общински съветник. Русалин Русалинов връчи плакети за принос за организацията на републиканското първенство в Плевен на професор доктор Стойков, на Димитър Бенков, член на управителния съвет на клуба, на Владислав Николов, бивш възпитаник на Петро Макс и на Юрий Георгиев. Награждаването бе последвано от кратка демонстрация, подготвена от каратеките на Петро Макс, възпитаници на спортното училище в Плевен. Yeah!
каратеките на клуб бойни изкуства Петро Макс, въпреки умората си от подготовката и организацията на първенството, извоюваха 3 сребърни и 5 бронзови титли. Карате е наука и изкуство за самозащита, която се базира на използването на естествените оръжия на тялото, ръцете и краката. Карате до, което означава пътят на празната ръка, възниква преди хилядолетие и постепенно от бойно изкуство се превръща в спорт със свои правила и система за подготовка. През 1974 година основателят на Петро Макс, сенсей Русалин Русалинов, събира група ентусиасти и поставя началото на клуба по карате. Господин Русалинов, кажете, кога се случи така, че вие започнахте да се занимавате с карате? Може би някоя любопитна житейска ситуация или пък някакъв друг повод? Преди много-много години, като в приказките, беше 74-та година, бях на военен лагер в Орешака, тогава се ходеше, нали, в 9-ти клас на военно обучение и там видях един човек, казваше се доктор Паскал Мелиус, беше тук в България в Института по медицина, преподавател по фармакология, на една поляна в черно кимоно с едно нончако, това дето Брусли го върти по филмите, се нарича нончако джуцу, изкуството. Го видях в гората, бях пленен от това, което видях и интуитивно съм решил, че аз трябва да тръгна по пътя на това бойно изкуство. Защото тогава, в онези години, България то се развиваше като бойно изкуство, а чак след 90-те години като боен спорт. Та на този лагер направих контакт, помолих му се, когато се прибрахме в Плевен, започнахме да го посещавам, инкогнито, скрито, нали, без да се знае, тъй като бях ученик в спортното училище специално вдигане на тежести, а това беше капиталистически спорт. И всеки Божи ден аз ходих да тренирам при него вечерно време, горе на кортовите, където беше залата по волейбол, всеки дето са конети на Пламен Гетов, че го споменава, реклама му правя. И така започнах да се занимавам с карате до. Първите години ми беше много трудно, тъй като след като разбраха в началото на 10-ти за 11-ти клас в училището, реших, че нямам право да тренирам такъв спорт. Изключиха ми от училището и то с ясно записано, че тренирам капиталистически спорт и ме изключиха от спортното училище. Вие къде отидохте, за да завършите? Не, оставиха ме без държавна издръжка, просто да завърша, тъй като аз не бях от Плевен, не ми се прибираше в Левски и само ходях да посещавам учебните занятия. Продължихте тренировките нататък? Разбира се, това вече беше част от мене, продължих ги тренировките, после бях войник кизармата в системата на МВР, после станах студент в София. 79-та година направих първата група в София на Жданов, където има една градинка до халите, там 3 години водих тренировки по карате от 79-та до 82-та година. Прибрах се в Левски по разпределение, бях в Хейто, там направих групи по карате в училището, в гимназията и от 85-та година започнах в Плевен, в регионалната дирекция, като инструктор по бойно приложни техники, карате, джу-джитсу, това, което в тези времена беше актуално. На практика от 85-та година в България бяха дошли едни кубинци по линията на МВР и беше поставено началото изобщо на тренирането на карате като боен спорт, но само в системата на МВР. По-нататък имаше ли по-голяма популярност или имаше следващи години, които също бяха зад някаква завеса? По-нататък, от този момент, когато беше разрешено в системата на МВР, аз самия тук в Плевен, в залата в КАТ, където водих обучението на личния състав на регионалната дирекция, на всички покрай децата на служителите на МВР, групата ми стигала до 100 човека вечерно време, деца от целия град и тогава не ги бъркаше разстоянието, че се намираше в КАД до Буковлък, всички пътуваха в онези години, идваха, тренираха. Залата съм бирал над 100 човека, нали? Тога имам ги и на снимки. След 90-та година вече нещата се промениха, беше бум. Тоест, много интересно, нали? Тъй като и филмите навлязоха в България, почнаха да гледат Брусли, нали, като баща един вид на филмовата индустрия в областта на бойните изкуства.
Учреди си Българска национална федерация по карате, която обедини всички стилови направления в развитието на карате. На по-късен етап след 2000-та година вече направихме федерация по джу-джитсу, което обединява джудо, карате и кидо, съвременните му аспекти. Самият клуб, аз колко бързо разказах една история, нали, на един клуб, който е създаден. Аз ще ви попитам само след секунди за клуба, но сега искам да ви попитам, а как си обяснявате, повече романтично влечение ли ваше каратето, когато в ученическа възраст видяхте и се срещнахте с този спорт, или нещо друго ви привлече, друго впечатли? Но тези години едва ли съм могъл да ги отдиференцирам, кое точно е било, но определящо е било това, аз като човек, който занимавах се спорт, или с вдигане тежести, това за мен беше един друг свят, много по-динамично, в който участваше цялото тяло, всяка една мускулче от човешкото тяло, плюс това нещо, което чуждо от някакси друг свят. Нали, чели сме много книги, как е възникнало, откъде е монас и пък историята му. И в един момент, плюс това е забранено, а всичко, което е забранено на ония етап на нашето развитие на обществото, беше привлекателно. Чувствахте ли се по-силен, след като усвоихте техниките? Сигурно в първите години да, по-силен. Т.е. че мога да надиграя един противник в схватката, така се наричаше, нали? Но в по-късно етап вече осъзнавах силата, целта на бойното изкуство, нали, да усъвършенстваш духа си и да осъзнаеш силата си, която владееш и умееш, и да използваш, да я пренасочиш за добри цели. Да контролираш, може би. Контролираш, да. Разкажете ни сега за клуб Петромакс. Кога се създаде, как се създаде, и през това време може да ни покажете и някои от снимките. Пред вас е един от най-така старите и първите албуми с най-старите снимки. Да. След като почнах тук, предисторията на клуба е там, където съм водил, нали, тренировки и групи по карате, както в София почнах 79-та година. След това в Левски, в училището, тук в Племен, в залата в Дубокол, в КАТ, но официално юридически клубът е регистриран като такъв, а имаше един период 89-та до 91-та година. Това нещо се развиваше чрез Организацията за съдействие и отбрана към Министерството на отбраната. Тук на центъри бяха учредени такива клубове. Тогава заедно с Любо Йорданов, също от Плевен, който занимава повече в направлението на джит-квондо, на метода на тренировки на брусли. Направихме такъв клуб в Плевен. 91 година бях и в Съветския съюз. Един месец там да обучавам техни служители, нали, като етап от това нещо. И 91 година есента го регистрирах съдебно клуба. Беше отначало клуб бойни изкуства Плевен. По-късно вече 93-4 година, когато срещнах един от моите ученици от София, който развиваше вече успешен бизнес за онези години, Петромакс, Александър Найденов, решихме да прикръстим клуба, нали, на Петромакс, той да стане спонсор на клуба, и така някъде от 91-та година е юридическата му регистрация на клуба, 93-4 година той носи името Петромакс. И бъдеще така ще се нарича докато ме има мен, от там нататък не знам. Може да ни покажете някои от снимките? Да, тук пред мен стоят първият албум. Той е горе-долу след 85-та година. Самият албум се вижда, че от старите, черно-бели снимки. Като отворя тук на първата страница, виждаме една снимка от октомври месец 90-та година. Една двустранна среща по карате между България и Гърция, тук в Плевен, с три клуба от Гърция по Кьокушин. Бях ги поканял в Плевен. И тук е с доктор Мелиус. Той вече живееше в Гърция тогава, в момента е професор и е президент на Гръцката федерация по Кьокушин. Така ли иначе той се явява моят учител, не само в областта на карате, на бойните спорта, но и моят духовен учител. Тъй като в тези години беше нужно, когато се занимаваш с бойно изкуство, ти поне да направиш някои крачки в философията на бойното изкуство, а тя е дзен философията като цяло.
И така ли иначе той се явява и моят духовен учител, Паскал Мелиус. Ето тук се вижда на тази снимка, че просто децата не се виждат, нали, като редица колко народ са били тогава. Това е пак 91-а година и вече от 92-а година, когато се основа федерацията и започна да има и спортен живот, т.е. да има състезания, национални първенства, регионални. Имаме снимки, снимков материал от всички тези състезания. Тук има много мои ученици, които вече някои от тях са баби и дядовци. Тъй като от 85-та до сега вече има над 20 години, те имат внуци и ги водят да тренират пак в нашия клуб тези внуци. Мисля, че по-голямо удовлетворение. Как се чувствате в тези срещи? Абе, чувствам се добре, так се чувствам. Нали? От една страна удовлетворен от това, което съм изградил, от това, което правям и това, което давам на хората, които идват в залата в нашия клуб. Можем да разгледаме и други албум. Да, други албуми. Оттам нататък вече станахме по-модерни. Ето, всяка една година снимките се правят в такива албуми, които са цветни. И вече след 2005-та и 2006-та година почнахме да използваме съвременните, нали, аудиовизуални средства. Всичко се записва на DVD-та, на CD-та и като архив на клуба. Горе-долу историята ще има и след нас. Ето тук 2004 година мога да спомена, че на практика в Плевен беше проведено и първото балканско първенство в България, което е правено. 1997 година участваха 7 държави. По-късно през 2004 година, този албум стои пред мен, го повторихме, пак проведохме балканско първенство по карате. И участваха много хора, т.е. какво значи много, почти 700-800 състезатели. Нямаше места дори в Плевен как да ги поемем, къде да спят тези хора. И от тогава насам не сме провеждали и не смеем да провеждаме, тъй като града ни няма да може да се справи с едно такова мероприятие. Можете ли да кажете горе-долу колко деца са се обучавали и тренирали в клуба през тези години? Съвсем, разбира се, в общ план като цифра или е трудно? Не ми е трудно, е така горе-долу статистически, като разсъждавам, може би някъде, не ми за първи път се задава този въпрос, но сигурно над 10 000 ученици съм имал до този момент от това направление в моя живот със спортната ми кариера. И като сенпай, като сенсей, толкова поне. Страшно голяма цифра, зад която стоят и човешки съдби, разбира се. Те са и малко годините, нали, за тази цифра стоят 37-8 години. Това се прави всеки божи ден, нали, карате е начин на живот. Не можеш да го правиш да спреш. Аз винаги съм дал разликата, че в карате, дори в нощи, като ходих в залата, аз не мога да седна отстрани, въпреки годините ми, да кажа, а това го направете така, това го направете. Аз просто трябва да стана и да го покажа как да се направи. Нали, ако трябва да махам долни крайници, ги махам. Ако трябва някакви си комбинации, всичко това, аз трябва да го покажа, а не да обяснявам как се прави отстрани. Това е при нас разликата с всички видове други спортове. От учебната 1999-2000 година в спортното училище в Плевен започва прием на ученици по спортната дисциплина карате. Тренировките се водят изцяло от инструкторския състав на карате клуб Петро Макс в основното дожо на клуба, залата по бойни изкуства Спартак. Участията в семинари, състезания, лагери и турнири, както и екипировката се осигуряват от клуба. В резултат на професионалната подготовка и тренировки в 12-ти клас един ученик е защитил поне първи дан и е спечелил не едно отличие. В клуб Петро Макс дойдох преди около 10 години и родителите ми ме доведоха. И в началото ми беше малко трудно, не можех да свикна, обаче с времето видях колко не е толкова трудно. Когато го правиш с желание и когато наистина искаш да успееш, се постига. Въпреки че беше на път да се откажеш, продължи успешно. Да. И до сега и не мисля да се отказвам. Какво очакваш за в бъдеще? Повече спорт и успехи. Най-малкото. И да се развивам. Най-важното. Кое ти е най-трудно? Мисля, че с години свикна с повечето работи, но винаги има нови и нови работи и с тях малко по-трудно се справям. С новите моменти? Да. Как върви живота, вашия живот в Петро Макс?
Невероятно. Аз съм от много време ходил съм по много състезания, международни, републикански и винаги са ме подкрепили, защото все пак може да е индивидуален спорт, обаче ние сме един клуб, един отбор и се подкрепяме. Тренирам спортното от 4 години. А в клуба? В клуба съм толкова, 4 години, като влезнах в спортно училище. Научих от един стар приятел, който тренираше от доста време. Познах един от треньорите и ме запали тръпката. Беше интересно. Съм тренирал това до сега. Искал да опробвам. Се записах. Началото беше доста трудно. С годините всичко се улесня. Просто трябва повече дисциплина. Внимание. Стана ли по-организиран и по-дисциплиниран? Да. Разбира се. Каратето учи на много неща. На дисциплина, на самоконтрол, на уважение, на всичко. Доста ми е дал каратето. Как реагира твоето семейство? Подкрепеше ли те? Да, семейството ми беше за. Треньора беше семейен приятел. И той ми каза, че имам данните, занимавам с това. Ето го е. 4 години по-късно. Чувствам добре в клуба. Смяташ, че тук е твоето място? Да, смятам, че е моето място и се опитвам да се задържа на това място. Как се чувстваш на състезание, когато печелите или пък не печелите? Разкажи ми така за този момент от вашия спортен живот, живота в карате клуба. Печели един, печелят всички. Тук всички сме моден индивидуален спорт, обаче всички сме като едно семейство. Всеки споделя радостта на другия. Естествено, като губи един, разочарованието е голямо, разбира се. В спорта се гледа да надвие другия. Има и както и победи, така и спадове. Преживяваш всичко. Обичам всеки един от този клуб. Пак казвам, всички сме като едно семейство. Ич! Ни! Сам! И! Започнах 97-ма година в карат клуб Петромакс, който съм и днеска, в школата в Сторгозия, Стоян Заимов училището в физкултурния салон, където баща ми разбра, че има школа по карате и исках да видя какво иска да се занимавам и да постигна нещо в живота, защото карате не само е спорт, то е изкуство, учи дисциплина и изгражда характер. А защо реши точно с карате да се занимаваш тогава? Откъде ти се яви интереса? А с бокс ли трябваше или кикбокс? Не знае, само питам. Не, каратето все пак е бойно изкуство. То е начин на живот, каратето. Не е обикновен спорт. То е, карате се учи цял живот. Човек като започне да се захваща с карате, трябва да продължи цял живот. Каратето не е като крайпътно ханче, да минете да отолите жаждата и мерака и после да се приберите. Сред младите хора, сред вашата компания, как се чувствате, как гледате на вашите занимания, защото, както вие казвате, това е моят живот? Имах доста приятели, които почнаха да се занимават с карате, но се отказаха поради слаб характер или поради невъзможност. Вече пораснахме и единствения, който останах да се занимавам от моите приятели съм аз. Другите се отказаха като по-малки. Но все пак аз се записах в спортно училище, имаха други амбиции да преследват и се разделиха пътищата ни. Как се чувствате като треньор на тези малки и млади момчета и момичета? Ами, доста, как да ви кажа, отговорно, защото все пак аз съм човек, който им показва правилния или според моето виждане, според мен е правилния път в карате, в живота, защото все пак те са малки, има деца, които са понад 10 години, както и по-големи. Чувствам се доста отговорно. Кажете ни някои интересни случки от състезания, от тренировки или от вашия живот, които са свързани по някакъв начин с каратето или пък някои конфузни ситуации. Нещо време, нали всички само говорим за хубавите неща и
те остават. Аз така съм устроен, че на базата може би и на дзен философията и на карате, че лошите неща ги забравям, изтривам ги и не си спомням за тях. Спомням си повече добрите неща. Вижте, такива моменти отначало, като всеки българин, когато тръгнах да пътувам, аз чрез карате опознах света. И първите години, като ходих в Штатите, нали, бил съм в Австралия, Канада, в цяла Европа, навсякъде съм ходил по мероприятия и по състезание. И продължавам и сега. И първите години съм изпадал в такива комични и смешни ситуации, защото първо с езика не бях никак добре. Нали. Този свят беше друг свят. Нали. Гледах като крава под афиш, когато отидох за първи път в Штатите, 1994 година да се състезавам. Като състезател тогава. 95-та година в Австралия станах вице-световен шампион на световните игри за силите на сигурност, полиция, армия и така нататък. 97-та в Канада, в Калгари станах световен шампион. И 2003-та година ми последното състезание мое, в което съм се състезавал, в Барселона, Испания, пак на световните първенства, станах вице-световен шампион в групата на майсторите. Как се става световен шампион? На мен ми звучи изключително трудно, сложно, нереално. Първо, в днешно време има титлата световен шампион малко няма тази тежест, тъй като много световни първенства вече има в отделните стилове, в отделните бойни изкуства, но в за силите на сигурност, полиция, армия, пожарни, които се провеждат, нали, всички, които занимават със сигурност в този свят, се провеждат през 2 години световни първенства и там няма стилови, а всеки, значи има карате и ни правила за него, има джудо, други правила и всеки, който се занимава, в зависимост от годините, има възрастови на майстори, нали, дори над 50 години имаш право да се явиш да се състезаваш от 50 до 60 години, разбира се, в тази група. Как или ми, например, в Австралия няма го забравя никъде, аз играх за един ден 9 срещи. За един 9 срещи и на финала, тъй като играе на двойно елиминиране, имаш право на една загуба. Ако паднеш при елиминация, ти отиваш в долна подгрупа и всеки слиза там и докато направи 2 загуби, чак тогава отпада. И така стигна до финала. И нямах никакви сили и приличах наистина на Брусли, както във филмите. Аз ги имам снимките и видеоматериал от там. Целият отран с липсващи парчета кожи от долните ми крайници. С 2 спукани ребра бях от това състезание. След това 3 дена не съм ставал от леглото. Пътуването ми беше ужас от Австралия до България. Но и така стана, бях по-млад. Това е 97-ма година. А сега на тези години, например, много мраза да ме хвърлят и когато ходя по семинари, защото за да си развиваш, трябва да ходиш да се обучаваш непрекъснато, да виждаш на къде върви развитието на дадения спорт, на даденото изкуство. Трябва да присъстваш в него. И затова всяка година ходя по семинари, на които се обучавам и там обличаш кимоното и с другите не те познават. Участваш на тренировъчния процес, който го води, на другия ден ти водиш, да кажем. И ми се случва, нали, да ме хване някой, да ме хвърли. Аз много мраза да ме хвърлят, но на тези години е по-болезнено просто. Това е част от каратето. Да, това е част от пътя, да. Каква е минималната възраст, на която могат да започнат да тренират децата и тези състезания и състезатели, за които говорите, кой е най-стария, знае ли се сега, например, човек в света, който тренира карате и се явява на турнири? Да почна отзад напред. Аз самия не знам точно кой, нали, бих ви излагал да кажа от тези, които аз знам, за които съм чувал. На турнири, като демонстрации, участват различни японци, има от американци, на 80 години участват. Аз самия съм присъствал на тези игри за сигурност, които една жена на 72 години се участваше и игра ката, нали, това е формата, която правиш демонстрация, се участваше и се движеше много добре жената. Завидно, да. То не би трябвало да завиждаме, напротив, това да ни стимулира. След като някой го е направил, значи и ние можем да го направим. А иначе
За другата част... От кога може да се започне да се тренира? Замислих се, тъй като много зависи от менталитета, от начина на живот. Ние, европейците, цял живот в нашето историческо развитие сме работили извън себе си. Създавали сме материални блага, цялата тази техника, всичко това, нали, което ни обгражда, сме го създавали. Изтока са работили върху себе си. Духа. Да, когато ние описваме, например, болката, описваме на базата на науката. Нали, какъв физиологичен процес, какво протича, как става. Докато на изток, като го питаш какво е болката, той взема една игла или нещо, боде се и казва, това е болката. И той реално ти описа какво му се е случило. И за мен там на изток, заради техния менталитет, те могат да почнат да тренират като по-малки, т.е. от 3-4 години. Защото възпитанието ми е такова. Докато в България и сега при мен имам детска група в зала Спартак, които тренират по един час малки деца от 4 години до 6-7 години. Но е много трудно, тъй като тези деца на тези години трудно концентрират вниманието си. Повече от 10 минути те не могат да бъдат концентрирани. Тяхната тренировка трябва да бъде провеждана под форма на игра. И за мен е по-добре, когато тръгнат на училище, когато вече знаят кое е ляво, дясно, когато знаят да броят. Защото ти му кажеш, дигни си левия крак, то се дига десния крак, нали, като маха крайници. Трудно е. А и психологически проблемът е, че тези деца може да се стресират, защото все пак това е боен спорт, и да намразят спорта. Затова много внимателно подхождам и към децата и предупреждавам и родителите, че трябва детето да пожелае, то да изяви, така както аз на времето, нали, желанието, а не родителите да кажат, бе, това ни хареса, ние искаме нашето дете да се занимава с карате. И винаги карам да седнат, да гледат една тренировка и ако детето каже, не искам много да го поиска, със сърцето си тогава влиза да тренира. Има ли случаи, в които деца или родители се отказват, защото детето се стресира или пък по някакъв начин не било ударено и след това това за него става бариера? Има много такива случаи, но на практика есенно време, септември, като започна се записват децата и родителите да ги записват, да кажем се записват 50 деца да почнат да тренират в различните групи в града и пролетта вече от тези 50 са останали 20. Така смятам да отговоря на въпроса. Причините в днешно време са много, включително и финансовите. Защото в днешно време всяко нещо струва пари. В тази криза на хората е много трудно да отделят нужния членски внос. А когато почнат да тренират децата, да кажем след първата година, трябва да участват и по състезания, това са все разходи. Вие как се оправяте с парите? Имам предвид клуба. С парите се оправяме, както всички в нашата държава, къде по-добре, къде по-зле. Не мога да се оплача, тъй като сами аз се занимавам от 12-13 години. Имам личен бизнес в областта, нали, на сигурността, на охраната, в търговски обекти. И т.е. чрез бизнеса си подпомагам развитието на спортния клуб. Карате клуб Петро Макс в момента има над 150 членове, трениращи в подразделенията, намиращи се в Плевен, Червен бряг и София. Има 32 инструктори, които притежават черни колани и всички следват стъпките на техните учители и основатели на клуба. Клубът е заслужил над 500 купи в различни категории и състезания. Аз съм Станислав Танов, на 12 години съм и съм в клуб Петро Макс. От кога си тук? От 8 години, от 4 годишен. Защо дойде толкова малък тук? Кой ти доведе? Мама ме доведе. На мен много ми беше интересно, много филми съм гледал. И ми беше интересно и аз да се запиша. И да го тренирам този спорт. Когато дойде, спомняш ли си какво ти беше впечатлението? Не се ли изплаши? Малко. Аз бях най-малкия. Всички бяха големи. Но всички много добре се държаха с мене. И така. Имаш ли приятели тук? Тук да, много. И от всички групи имам приятели. Когато имаш някакви проблеми, те помагат ли ти да ги разрешат? Да, винаги. Разкри
Кажи ни нещо от тренировките, как започваш тренировка, как продължава, как завършва, изморяваш ли се много, все пак ти си по-маничък? Ми, тренировката започва с загрявка, после скачаме малко спаринг и така свършва. Но изморителни са някои тренировки, но някои са отпускащи и така. На състезанията с какви нагласи отиваш? Че винаги ще бия. И така, винаги трябва да бия, винаги трябва да съм готов. Ако обаче не винаги има успех? Е, тогава си тръгвам с горе главата и няма нищо другия път. Сега какви намерения имаш скоро време? В спортния живот имам предвид в карате. Ми, на световни, европейски, все шампион трябва да ставам и така. За следващия колан, за следващия дан, какво се очаква? Много време ли трябва до тогава ти? Как си преценяваш? Ми не, той по принцип сега, тази година трябва да го взема следващия колан, първия кафяв. И така, трудно ще го взема, но се опитам. Аз съм Александра Митева, помощник треньор и състезател на карате клуб Петромакс, също така и ученичка в спортно училище Георги Бенковски, град Плевен. От колко време сте помощник треньор? От 3 години някъде съм помощник треньор. Как се стигна до тази ви дейност като помощник треньор? Ами, старшите треньори на клуба прецениха, че мога да се справя и мога да помагам, когато е необходимо. Как протича една тренировка, вашия работен процес като помощник треньор с момичетата и момчетата? Ами, една тренировка започва с най-важното — загрявката, която се вработва организма, готова за тренировка след това. И според зависи от времето, в което се намираме, според зависи от състезателния календар, ние тренираме за състезание или за изпит за колани, за степени. Когато е за състезание, ли е по-трудно или пък за съответния степен дан? Ами, в интерес на истината и двете неща са трудни, тъй като и двете неща изискват усилия от състезателите. Но кое по-предпочитат момчетата и момичетата — да растат нагоре по отношение на степените или пък да вземат купи? Ами, всеки е различно. Всеки е различно. Някои предпочитат повече спортното карате, други традиционното предпочитат да вземат колани, но според човек. Какво ви е било най-трудно? Най-трудно? Еми, може би да преодолея трудностите, да успея да се докажа като състезател и... Винаги е трудно, винаги има някаква нова трудност, някаква нова цел, стремеж, който да достигнем. Винаги има трудно на човек. Много хора, момиче, което се занимава с карате, с такъв спорт, пък и по линия на треньорството вече да върви напред, звучи малко странно. Ти какво би казала? Плашат ли се момчетата от тебе? Ми, не знам, честно казвам, но това е нещо, което ми харесва, което ми доставя удоволствие и го правя, без значение какво мислят хората. Какво ти дава този спорт? Спорта, дисциплина, уважение към по-старшите и всичко друго. Работа в колектив. Но учиш се да бъдеш по-отговорен, да бъдеш по-дисциплиниран. Лишава ли те от нещо спорт? Не, спорта не ме лишава. Ако си организираш ежедневието така, ти ще имаш време за всичко, независимо дали занимаваш със спорт или не. Но спорта изгражда други качества, които много хора, които не се занимават със спорт, не ги притежават. И не смятам, че спорта ме лишава от каквото и да било. Напротив, той само допринася за развитието на личността от човек. Какви са твоите мечти в тази посока? Ами, тъй като аз съм абитуриентка тази година, моите мечти са да завърша успешно годината. И за в бъдеще да имам възможността да се занимавам отново с карате, тъй като го правя от малка и ми доставя удоволствие. Пинкове, пинстиал, пинтърце, крака и когато прецени, когато доканцата ме удобна, хубаво. Другия фронт партнир, това е. Оп! След това други. Редуват се, да. Свободни атаки. Каже, помните ли?
Вие сте майка на 12-годишно момче. От кога започна то да тренира карате? Станислав започна твърде рано да тренира карате. На 4-годишна възраст за първи път влезе в залата. Как се случи това, бихте ли разказали? Кажете, как се казва детето ви? Синът ми се казва Станислав Цанов. Как се случи? Той твърде малък започна да гледа филмчета, които са свързани с карате спорт. Ние живеем близо до залата и всеки път, всеки ден, минавайки от тук, той изявяваше огромно желание да види какво се случва в тази зала. И беше твърде малък, на 2-3 годинки нямаше как да го запишеме да тренира карате и когато навърши 4 години, го доведохме в залата и оттам насетне до ден днешен. 8 години близо вече. На 12 години, да. 8 години той тренира карате. Вие като майка не се ли притеснявахте, че може да се травмира, да пострада или да се изплаши? И какво да ви кажа, травмите можем да получим травма навсякъде и в училище, и с топката, когато играем в футбол. Станислав до сега в залата никога не е получавал травма. Всичките му контузии са извън залата, когато играят обикновени игри. Вие научихте ли нещо, което е свързано така професионално с този спорт? Основното, което ние научихме, е, че трябва да сме много дисциплинирани покрай сина ни. И тези състезания са свързани с страшно много емоции. Всички състезания, всички тренировки. И положителни, и не толкова положителни, но преодоляваме всичко заедно. И много сме доволни, че Станислав тренира карате. Това е изключителен дух, изключителен характер, изключителна воля и постоянство. И си мисля, че всяка една майка трябва да бъде до сина си, когато види, че той има желание да спортува, без значение спорта дали е боен, какъвто и да бил той, и трябва да го подкрепя. И не трябва да се притеснява от травми, от каквото и да било. Какво е вашето мнение за клуба, за ръководството, за треньора? Аз си мисля, че това е най-добрият клуб в цяла България. Треньорите са прекрасни. И бих казала, че в дадени моменти те са повече от родители за децата ни, защото това уважение, този респект, който децата ни изпитват към тях е изключителен. И сме поклон пред тези треньори. Треньор Десислава Лачовска, треньор Сенпай Ачо, сенсей Русалин Русалинов. Всички те са едни уникални хора, едни големи човеци, които заслужават нашето уважение и респект. Клубойни изкуства Петро Макс за девета поредна година грабнаха купата на Кнежа и я донесоха в родния Плевен. Лъвчетата на Петро Макс извоюваха 6 златни, 6 сребърни и 8 бронзови титли. На 31 март в Кнежа се проведе 9-ти национален турнир по карате Купа Кнежа за възрастова група деца. Турнира е най-силното регионално състезание за тази възрастова група и се явява като проверка на подготовката на младите каратеки преди националното първенство за деца в Сливен. Контрол на техниката и избягването на контакт се постига трудно и с много работа, а при най-малките се намират начини да се избегне възможност за контакт като цяло. А как сумявате, когато тренират децата, да ги научите точно това, да не се допуска, да не се стига до контакта, което е основен, един от основните принципи в този спорт? Значи в спортно карате до 18 години контакта не е разрешен. И това е много трудно, тъй като за да направиш техниката, дали, независимо дали е с крак, с ръка, така че да спре на 1-2 сантима от противника, който като се движи, вече се променят нещата. Той не стои на едно място и ти да фиксираш техниката, да я върнеш, да кажем ритника, а трябва да прецениш и движението и да спреш иначе наказание. С много труд, с много повторение. В карате една от приказките важните е, че капката дълбае камъка с честото си капане.
Тоест, не става изведнъж да излезеш, да тренираш по цял ден, ако го правиш дори един месец, само ще измиш камъка, нали, да излезеш цяла кофа вода, а трябва всеки Божи ден с години. Не случайно много пъти съм си казвал, че за да тренираш по пътя на каратите, трябва поне години да го тренираш. И след това да започнеш. Даже сега, когато тренират при нас, когато се явяват за първото ученическо кю, колана, който е символ, белия колан, 8 кю, първите 6 месеца те се учат да тренират карате. И чак когато вържат вече първия колан, заслужат 8 кю, го защитат, а не им се дава, както казват някои, нали, дадоха ми, не. Когато защитат 8 кю, те започват да тренират от този момент насетне. Карате. Какво бихте казали за момичетата, които тренират карате? В нашия клуб, като равносметка в днешно време, девойките, жените, момичетата са повече, отколкото мъжкия пол. Така че мога да кажа само хубави неща. Например, аз имам една ученичка, Гергана Витанова, която просто заслужава да бъде спомената. Тъй като от много години, тя тренира над 10 години, много е упорита, всеки Божи ден е в залата, има вече медали от световни, от европейски, постоянно е национална, сега бяхме с нея и в Черна гора на Балканско първенство, пак взима медал, много е и същевременно е отличничка, вече учи право задочно, справя се с учението, с тренировките, просто начин на живот изграден. Петро Макс развива успешно и джуджицу, като участва активно в спортния живот на Българската джуджицу федерация, на която Русалин Русалинов е вице-президент. Русалин Русалинов е носител на 7-ми дан по каратедо и 6-ти по джуджицу. Тъй като съм и вице-президент на Националната федерация по карате, много съм мислил, много съм говорил по тази тема. Света, значи ще вземем този свят, нашия свят, а то е Европа. Първото това, което направихме, че направихме една силна и мощна Балканска федерация, в която дори вече европейските държави искат да членуват. Сега на последното Балканско първенство в Черна гора и стана член, 13-ти член на Балканската федерация и Унгария, която няма нищо общо с Балканите. Дори Израел, Казахстан, Украина искат да станат членове на тази федерация. Може би всички тези югоизточни държави, защото ние излязохме от рамките на Балканския полуостров, сме бедни държави. Изключение на Турция и Гърция, където наистина се дават пари в една. В Турската федерация, само едно просто сравнение, социалното значение на спорта карате в училищата навсякъде е издигнато до национално значимо. Тоест само в Истанбул общината отпуска 1 милион долара за развитие на карате. Нашата федерация, националната, разполага с бюджет максимум 100 000 на година за развитие на каратето. Къде идва тази разлика? Ами от разбирането. От разбирането, от отношението. В там са промяли в останалия свят, включително нашите съседи, че карате сред подрастващите, ако да не говорим празни приказки, как да ги отдалечим от съвременните пороци, нали, тези змеови с многото глави и опашки, което всяко едно е носител на един такъв порок. Мислим дали са наркотици, цигари, алкохола, проституцията. Те са разбрали, че точно карате е едно от средствата, което може да помогне реално да отдалечи подрастващите от пороците на съвременния живот. И затова инвестират и влагат в него. Искам да ви попитам за вашата дъщеря Ани. Тя занимава ли се с карате? Кога започна? Разкажете няколко думи. Сега тя ви е пръв помощник в дейността. Тя ми е пръв помощник в смисъл на организационно. Помагаме много, тъй като си има много други ангажименти и обществени ангажименти. На три федерации съм вице-президента, а винаги втория човек трябва да върши работата, нали? И в такъв смисъл, откакто тя се пребра от Канада, ми помага много в организационния живот на клуба. Иначе, когато беше малка, когато живееше в България, тя не искаше да тренира карате. По-късно отиде да следва в Канада и учеше журналистика.
И тогава, без да ми казва, тя започнала да тренира карати в Канада, нали? Дори ходила една зима в Япония, чистила там една зала при един майстор, тренирала 10 дена и чакът се прибра ми, ме информира, нали, че почнала да занимава с карати, ходила по състезания там в Канада, на между университетите, нали, имаше дипломи и така. Вие как реагирахте? Да, приех го нормално, може би дълбоко, подсъзнателно, първо, нали, имаше едно такава, не че обида ми, нали, че аз не съм се умял аз да избудам, нали, да бъде моя ученичка, е трябвало да тръгне при други, но в края на краищата, крайни резултати положителен. И все пак, каква трябва да е концепцията, ако говорим за държавна политика, за каратето като спорт, какво така в най-близко време би трябвало да се направи в България? Те са двете неща, взаимно свързани са. Първо, ние се опитахме, направихме концепция, нали, ръководството на Националната федерация, представихме в Министерството, смятаме, както в много дори държави, че карате трябва да стане училищен спорт. Защото в момента са 9 такива задължителни, нали, училищни спортове, както могат учениците и карат да играят като бадминтон, защо да не правят карате и дори елементарни техники за самозащита, които реално ще бъде в полза в живота. Не знам дали бадминтона и това ще ги вършат работа, нали? Но карате ще извърши при всички случаи. Дори елементарните неща ще ти учи на дисциплина, учи ти на уважение, на самоуважение, да се трудиш. Това са неща, дето в реалния живот на всеки един човек ще вършат работа. И второто, което е свързано с първото, е карате да стане олимпийски спорт. Това е една друга тема, много, много трудна. На практика карате се играе в цял свят, към настоящия момент. Има 11 милиона и половина картотекирани, лицензирани каратисти, хора, които с документи се занимават с този спорт карате. В целия свят трениращите са над 100 милиона и въпреки всичко три опита е правено, карате да стане олимпийски спорт и до година може би е третия, последния опит в Буенос Айрес, трябва да се вземе решение дали ще стане карате олимпийски спорт. Много зависи тази година от това, което ще направим цялата карате общественост в света. От всеки един каратист, тъй като в Лондон ще се разгледа това нещо от Международния олимпийски комитет, но за тази цел първо ще трябва да изпадне един спорт олимпийски, да. След това карате ще трябва да се прибори с другите два, които са кандидати. Кандидати са много, към 7-8 спорта са кандидати за олимпийски, включително катерени, пък има и скош, най-големия ни противник, който ще бъде, софт, футбол, бейсбол, много спортови. Но трябва да отпадне един от бейсбола, тайквондото или петобое. И след това вече, като има отпаднал спорт, ние да се прибориме. Тази година ще бъде направен ден на карате в целия свят. В един и същи ден всички занимаващи в цял свят ще бъде анонсирано какво точно и как ще го демонстрираме. Ще се използва интернет, съвременните, за да покажем, че карате наистина мястото му е в семейството на олимпийските спортове. Очаквате ли подкрепа от нашата община, колкото и трудни да са времената? Да, очакваме. И тя се пролича. Аз не бях провеждал като вице-президент, нали, втори мандат. Не бях провеждал национално първенство в карате последните 3 години. И сега, преди 2 седмици, проведохме национално първенство, тъй като преди това говорих с кмета, говорих с областния управител, получих тяхната подкрепа. А тя е много елементарна, просто да дойдат и да присъстват. Защото на последното национално първенство преди 3 години дойде ни кмет, ни областен управител, и аз се почувствах много, много обиден. Това е национално първенство. Вие бяхте, които идват, да кажем, 30 отбора поне от всички окръжни градове и по-малки градове, деца, сторени, 200 деца, е всичко. И държавата, общината липсва. Все едно, че може би аз нямах подкрепата, нужната подкрепа от тогавашното ръководство. В момента имам нужната подкрепа и ще проведа много такива мероприятия в Плевен. Искам да ви попитам какви са така вашите намерения по отношение на клуба, в какви прояви възнамерявате да участвате и някои от последните ви или не толкова последни изяви, може да ги споменете. Първо, в този момент в нашата държава
е много трудно да участваш във всички спортни мероприятия, които са организирани, и ние се стремим заради финансовия въпрос най-вече, да участваме в официалните състезания, които са по линия на Националната федерация, Балканска, Европейска, Световна. На практика пролетта, ние всеки събота неделя имаме мероприятия, аз съм някъде. Ето сега, тази по-предишната беше Националното първенство в Плевен. Тази, която отмина, имаше в Кнежа турнир за купа Кнежа традиционен, в който участваха 200 деца от 15 клуба, а тази събота неделя в Сливен е Националното първенство за децата. Така че в Кнежа се състезанието купа Кнежа се яви като една репетиция за Националното първенство, в което ще участват над 300 деца от над 40 клуба. Вижте, самата думичка 40 клуба. Кой други спорт в тази държава, и не само в тази държава, нали, на едно национално първенство участват над 40 клуба. Он един четох в Плевенските вестници, нали, не че ми е обидило, при ставаше въпрос за разпределението на средствата, еди кой си клуб, нали, волейбол, хандбал и така нататък. Но в крайна краща някой ни погледне, каква конкуренция имат те? От 6 клубът е станали четвърти, другите, нали, на национална лига от 8 клуба, футболна, нали, във век група, даже не знам дали е там, и голямо социално значение. Кое има социалното значение? Това са решили. Това са решили, да. Не ги опреквам. Не ги опреквам, може би аз съм избрал грешния спорт в живота си. Не ги опреквам, нали, но там отиват 40 клуба, се състезават, тук, нали, някаква си група А и т.н. 6 клуба и после те много сме велики. Не, не, критериите не са уточнени. България не само в това, всички области. Там е проблема, критериите. Каратеките на Петро Макс спечелиха 2 златни, 3 сребърни и 6 бронзови отличия на националното първенство по карате за деца в Сливен. Отлично представени направиха златните медалисти Станислав Цанов и Ивет Горанова. Двамата комите шампиони пробваха и уменията си в ката индивидуално. Станислав стана вице-шампион, а Ивет се окичи с бронзов медал. След това има международни турнири в Чачък, Сърбия, в Истанбул. Предстои май месец европейско първенство в Тенерифе, където нашата състезателка Гергана ще ни представлява националния отбор, и другия твърдо състезател пак е от Плевенската, от нашата школа, Пламен Диков. На европейското и после да подготовката за световното в Париж есента, което е важно по една причина, че ще има наблюдатели от Международния олимпийски комитет, и те тогава ще трябва да вземат това решение, ставаме ли или не ставаме. Ето, допира ставането до това дали сме достатъчно зрелищни, дали сме достатъчно да има реклама, да се влагат пари в нас и дали ще привлечем достатъчно зрители, нали, ако бъдем прети като олимпийски спорт. Естествено, живота не може да се представите без каратето, и така, ако може по едно-две изречения да кажете какво ви даде каратето и какво е то за вас? Карате за мен е начин на живота. Това съм го повтарял много пъти. Дори логото на клуба, което, нали, че разум в бизнеса, нали, и пътя на карате до силата, на карате до начин на живота е всеки божи ден, така както, нали, човек има нужда да се храни, да пие кафета, нали. Аз като стана, трябва да махам малко краници, си направя упражненията и независимо колко труден ми е бил денят да мина при залата, може да е вечерта 8 часа, но да мина, защото там е единственото място, където аз мога да се откъсна от ежедневните проблеми на бизнеса, на обществото, на всички хора, които ги имаме в днешно време. Каратеките на клуб Бойни изкуства Петро Макс продължават усилено тренировките си в зала Бойни изкуства, готвейки се за идното първенство за деца, юноши, девойки, младша възраст, купа Компас, което ще се проведе на 21-22 април тази година.
Крайната цел на карате не е в победа или поражение, а в усъвършенстването на характера на занимаващите се с това бойно изкуство. Майстор Гичин Фунакоши, окинавски карате майстор, смятан за баща на модерното карате до.